след като открием Пловдив Асеноград, тук тази отсечка, тя ще бъде и двете ще бъдат много хубави. Апела ми е към младите особено. Има млади, които обичат да си гонки да си организират, да бъдат по-внимателни. Просто каквото зависи от нас като администрация, от хората, от които зависи, ще го направим, но все пак то е до възпитание, то е до желание. Значи, това си възпитава от най-малки, от най-малките почваме до уроци. Всичко, каквото зависи от нас, ще го направим. От тук нататък да имат разум, да ползват това, разумно да използват тези съоръжения и Господ да ги пази. Това им пожелавам. Защото наистина много станаха. Много станаха жертвите.